развод не всичко се дели. Някои имущества остават лична собственост на някой от съпрузите. Не всичко, придобито по време на брака, се дели при развод. Има видове имущества, които остават лична собственост на единия съпруг и не се включват в съпружеската имуществена общност. Лична собственост на единия съпруг са вещните права, придобити преди сключването на брака, както и имотите, които са придобити по дарение или по наследяване по време на брак. Лично имущество са също и движимите вещи, които той използва за упражняването на професия или занаят. Лична собственост остава и имуществото, придобито от съпруга, едноличен търговец, придобито в резултат на търговската му дейност и включено в неговото предприятие. Ако по време на брака е придобит имот изцяло с лични средства на единия съпруг, той трябва да предяви пред съда своята претенция, в която да докаже липсата на съвместен принос и участие на другия съпруг. Такъв е случаят, например, с придобиването на имот, чиято продажна цена е заплатена изцяло с цената, получена от продажбата на лично имущество на единия съпруг. За повече информация последвайте ни в нашите социални канали или запазете вашия час за консултация през нашия уебсайт.